Ми мисля, че това е едно голямо внимание, но нека и да напомня на младата генерация да постигат тези постижения, които сега като състезатели от всички спортове говоря, и е трудно, и когато си треньор, трябва да бъдеш първо да уважаваш всеки един спортист, не само футбола, да имаш добро отношение с останалите спортове, тъй като сме колеги, треньори, възпитатели и изискваме от състезателите резултати. Сега предстоят най-важните спортни мероприятия са Олимпиадата, подготовка. Жалко колективния спорт, нито футбола, нито волейбола се класирахме, но индивидуалните спортове дано постигнат успехи добри, за да може за бъдеще и Министерството, и обществеността да бъдем по-единни, защото последните години в България е доста трудно да бъдем открити и да говорим за открито за нашия спорт. Трябва да имаме съвсем нова посока, това уважение, което за първи път тези медали се поднасят, и уважение към успеха на индивидуалните спорти. Това е един добър привод за министерството, за ръководството с тези спорти. Казвате, младото поколение с същия този талант ли разполага това поколение като предишните? За спорта и за футбола или? Като цяло. Като цяло, индивидуалните спортове виждате и победителя на анкетата, момичето, което такива добри резултати има и напълно заслужи своята награда. Мисля, че имаме много добри таланти и желаят добър успех и най-вече добра подготовка. Има доста развлечения за младеща, трябва да, предимно да гледат спорта, да се изградят като добра основа, добри резултати и след това може да имат и внимание в друга посока, но първо трябва да бъдат много сериозни в тренировките.